Великден е! Възкресение Христово е най-големия празник за православните християни, наричан празник на всички празници, и се възприема като най-великото събитие в историята на човешкия род. Добро утро в Пътеки! Христос Воскресе! На този ден светът е по-шарен с всички тези красиво боядисани яйца, семейната радост в дома, огъни от свещичките, с които обикаляме тържествено храма, и който продължава да грее в сърцата. Великден ни връща към самите нас, към детството и ни прави по-добри. Днес ще ви срещнем с личности, които ще разкажат своето лично усещане за Възкресението Христово, за Възкресението на доброто, на живота и на всичко, което ни носи радостното при повдигнато настроение. Да, Христос Воскресе! И днешната великденска трапеза няма да бъде истинска, ако не сме сложили на масата вкусен козунак. В Пътеки вкусните неща ги приготвя Петя Штифлер. Да видим нейните козуначени изненади. Здравейте! Често великденските козунаци се месят дълго и продължително. И знае, че накрая се получава вкусният домашен козунак, любим на всички и който бързо свършва още докато е топъл. Днес ще ви покажа как може да се направите бърз вкусен козунак. Лесен, с кухнен скиропод замесен. Великденски козунак. Всички продукти трябва да са на стайна температура. Замесва се тестото от пресятото брашно, сухата мая, солта, лимоновите кори, ромът, прясното мляко и предварително разбитите с захарта яйца. На няколко пъти се добавя маслото. Меси се до гладкост на тестото. Втасва до удвояване, добавят се стафидите, разбърква се до усвояването им. Тасва повторно. Тестото се разделя на 3, правят се фитили, оформят се на плитка. Поставя се във форма с дължина 30 см, втасва отново. Набождат се бадемите, намазва се с разбитото яйце и се поръсва с захарта. Пече се в предварително загрята на 180 градуса фурна около 50 минути. Ако потъмнява бързо, се покрива с хартия за печене. Когато се запролети, природата се събужда за нов живот, настъпва време за най-прекрасния християнски празник – Възкресение Христово. В този ден християнският свят тържествено отбелязва обновлението на светлите градивни добродетели, като вярата в доброто и любовта, които правят хората по-положителни и по-човечни. Възкресение е центъра на нашия живот като християни, защото с Възкресението започва нашия вечен живот. С Възкресението Ние сме кръстени в това възкресение, потопени сме в Него, за да заживеем с Христос на небето. Започваме да живеем това възкресение още от сега, още от този живот. Отците на църквата го наричат осмия ден, понеже дните на седмицата са 7, възкресението е осмия ден. То е било първия ден на седмицата, неделя. В същото време той е осмия ден, който никога не свършва, който няма начало и няма край. Христос дойде в нашия свят, за да ни хване за ръка, да ни издърпа и да ни въведе в този незалязващ ден на Царството Божие. Затова за нас Възкресението, макар че го честваме веднъж годината по-особено, ние го празнуваме и всяка неделя. А ние знаем, че всеки един ден над Него грее този невечерен ден. Така че ние винаги очакваме идването на това Възкресение. Времето на всяко едно изпитание е една покана. Една покана да се изправим,
да преосмислим всичко досега, нещо, което е съдържание на думата покаяние. Истинското покаяние означава преосмислене, преоценка. И да направим тая крачка напред към нов начин на живот, към ново съществуване. За нас, християните, това е покана да обновим силата на вярата си, силата на този небесен квас. Понеже Христос сравнява Царството Небесно с квас, който прави брашното да втаса. Така и самите ние сме призвани да обновим този квас, да обновим силата на тая вяра, която ни въздига, както вие казвате, наистина ни въздига. На Великден всички символи, цялото духовно преживяване, богослужение и молитва са свързани с победата на живота над смъртта. С него празнуваме възраждането, възстановяването, въздигането на човека в едно негово достоинство и истинско пълноценно съществуване. Доцент доктор Радостина Чернева е пулмолог в белодробна болница Света София. С човешкото си отношение, всеотдайна грижа и професионален опит и дълг, тя възкресява здравето на своите многобройни пациенти. Възкресението е ново начало за мен като цяло. Едно ново начало, което обаче се основава на нещо старо. Нещо старо свършва, нещо ново започва. Като идеята на възкресението според мен е да прооцениме грешките от старото, за да не ги повториме в новото начало. Възкресението при нас присъства всеки ден с възможността да помогнем на пациентите да минат през физическото страдание, да израснат психоемоционално и да започнат наново, за да могат да оценят онова, което са изгубили. В днешно време на лекарите е малко по-трудно да възкресят, така да се каже, здравето, защото пациентите, с които се срещаме, са малко по-отчаяни, малко по-негативно настроени, като че ли са загубили доверието и вярата за по-добро. Жалкото, че Великден е само един път в годината. Да, има го това на всеки празник, особено около Рождество, около Великден. Има някакъв дух на вярата и надеждата, който се усеща, но за съжаление е мимолетно. Много бързо отшумява. В условията на пандемия е доста по-труден самия лечебен процес. От една страна заради изтощението на лекарите и на медицинския персонал, от друга страна заради това, че в пациентите все повече наляга убеждението, че това няма да свърши. Т.е. отново липсва елемента на перспективата на вярата в това, че някой ден това ще свърши всъщност. Това, което ми прави впечатление е, че всички, които оздравяват и излизат от болницата, в тези условия повече оценяват здравето и повече се радват на това, че излизат живи и здрави от болницата. Да, това е велик ден и за пациента, и за неговия лекар, защото заедно са извървяли за пореден път някакъв вид физическо и психоемоционално изпитание. Всъщност това, което ни дава сили да продължим медицинския персонал като цяло, е именно този усмивката, настроението и вярата, с които те излизат от болницата. Всъщност в тази пандемия хората като че ли повече успяват да оценят здравето и това, че то е най-важното. Възкресението за мен е да спечеля вярата на пациентите и да спечеля една нова нагласа, с която те да променят отношението си към себе си и отношението към това, което имат, за да разберат, че са истински щастливи, имайки макар и само здравето. Пожелавам на зрителите на пътеки да бъдат здрави, позитивни, никога да не губят вярата и надеждата за по-добро. Чувала съм легенди как Светата майка боядисала едно червено яйце, занесла го на римския император и казала: Христос воскресе! А той попитал: наистина ли воскресе? Също така съм чела легенда за един християнин, който казал на един човек, че Христос е възкръснал.
Но човекът не му повярвал и християнинът му казал: ако това яйце стане червено, то значи, че наистина е възкръснал. И така яйцето станало червено. Дали е било така, никой не знае. Нека да видим сега част от традициите на православните християни, свързани с Великден. Да, то ги прави по-добри, особено ако ние приемем, пак казвам, тая покана, защото в нашите отношения с Бога нищо не е едностранно. Бог ни дава, но Той ни дава покана и ние да се участваме в това, което ни дава. Така че и радостта на този празник, която е нескончаема, която е вечна, която може да бъде сравнена с една трапеза, в която няма край, трапеза на общуване, както сърцата ни се радват, когато общуваме и сме на трапеза с любими хора, така и реалността на Възкресението е една безкрайна духовна трапеза, може да кажем, общуване с Господа, в което няма край. Но за това нещо се изисква и нашето съучастие. Тоест нищо не е автоматично, всичко зависи и от нас. Всъщност, след Възкресението на Христос, така се каже, вратата е отворена. Вратата към небето, вратата към това друго измерение на този осми ден, за който говорихме. Когато Христос се открива на своя народ като Месия, като помазаник Божий, Той казва: от сега нататък ще виждате небето отворено и да ангелите Божии да слизат и да възлизат на Сина Човечески. Тоест от тогава насетне поканата за влизането в Царството Божие е отворена към всеки един от нас. И ние може да преживеем Възкресението наистина, както казахте, във всеки един ден. Защото това е една отворена реалност. Нещо, което няма край. Възкръсналият Христос дава духовна сила на всеки отделен човек. Както казва апостол Павел, ако ние не вярваме, че Христос е възкръснал, то без тази вяра в победата на живота над смъртта, нашата вяра е празна. Тя е без съдържание. В днешно време сме малко отдалечени от духовния живот, от църквата, от това мистично преживяване, но под една или друга форма ние сме свързани с Него. Защото Той изцяло е променил света и възприятията на живота на човечеството. Възкресението е крайъгълният камък на християнската култура и на цялата наша цивилизация. Историята на великденските козунаци датира от преди повече от 3 столетия. Тогава, в началото на 17 век, френски хлебар е умесил първия козунак за празника и е поставил началото на тази традиция, която съхраняваме и до днес. Преди нея обаче, стопанката на къщата е месила обреден хляб, наподобяващ пита и украсен с оплетени елементи. Върху него са оформили 5 места, отредени за червените великденски яйца. Те са се поставили в 4-те края и в центъра на хляба. Според една легенда, когато веста за Възкресението стигнала до пазара, една жена, която продавала яйца, не повярвала, защото видяла, че е издъхнал още на кръста. Тогава яйцата в кошницата й почервенели. Боренето с великденските яйца е една от най-забавните традиции на Великден, която винаги се очаква с нетърпение, особено от най-малките деца. Обичаят символизира борбата за победа и здраве през цялата година. А за боракът са отредени много щастие, благополучие и крепко здраве. По традиция, на Великден всички обличат нови дрехи като символ на зараждащия се нов живот през пролетта и на Възкресението Христово. Имен ден празнуват всички носещи имената – Величко, Велика, Величка, Велико, Велик, Велко, Велимир, Велимира, Паска и Паскал. По време на Божествената литургия да можем да тържествуваме по същия начин, както някога е тържествувала цялата Вселена, чрез всички ангели, всички души на живи или покойни човеци, които били ангажирани с Възкресението. Да може от този миг нататък животът ни да се промени към по-добро,
с всяко едно следващо възкресение, за което Бог със своята велика милост е допускал ние да преживяваме. Ние хората имаме нужда от празниците, от дните, от честванията и особено имаме нужда от това да сме заедно в тия празници, да се радваме заедно, да ги честваме заедно, да ги споделяме. Когато един празник е споделен, той е истинен и за мен, и за вас, и за всеки един. Ние може да преживяваме някакви лични обрати и лични възкресения, така да кажем, но когато всички заедно празнуваме, това е нашето общо възкресение. Ние го споделяме, споделяме тая радост. Яйцето, червеното яйце, самият червен цвят е цвят на кръвта. Кръвта, с която Христос ни изкупи, кръвта, която беше пролята, за да отмие смъртта. Защото в Неговата кръв смъртта е прогонена, тя е победена. Както когато сме болни, имаме нужда от преливане на кръв, така и понеже сме смъртни, ние имаме нужда от това лекарство за безсмъртие, както го наричат отците на църквата, тялото и кръвта Христови. Така че козунакът и червеното яйце символично ни представят точно тези символи на възкресението. Яйцето е символ на живота, на новия живот в Христос. Молитвата е непрестанното общуване на сърцето с Бога, т.е. търсенето на тази духовна радост всеки един момент. Тази радост от възкресението, която и вие казахте, че всеки ден и не спира, тя да бъде жива, да гори сърцето в този ритъм на молитвата, в този вътрешен диалог. Тя може да е съвсем проста. Господи, помилуй, благодаря ти, Господи. Съвсем проста да бъде молитвата, но да бъде жива, искряща, бълбукаща, действена в сърцето ни. Просто искрено да се радваме и да благодарим на всичко това и да го отнасяме към Бога. Самата дума възкресение ни напомня за новото начало, за новите пътеки, по които да поемем, за новите идеи. А защо не и за новото ни отношение към живота? Сунай Ремзи е излежал своята присъда в затвора в Белене, бил е кмет на затворниците и още зад решетките написва и издава 8 книги и в момента е на свобода. В затвора е създал Параклис, за да върне вярата в хората, които са сгрешили и са попаднали зад решетките. Днес Сунай е ментор и за него най-важна задача е да спасява душите на хората, тръгнали по грешен път. Сунай – човекът, който иска да възкресява вярата. Аз много се радвам, че имам възможност да стана пред вашето предаване. Преди да отговоря на вашия въпрос, искам да поздравя целия ви екип за хубавото предаване, което правите в ефира на канал 1. За мен това е предаване много позитивно, гледам го с много голям интерес и научавам много интересни неща. Едно огромно благодаря. В затвора, където изтърпях наказанието си в затвора Белене, вярата има много голямо значение човек да опознае себе си, да търси своя катарзис, да търси възможността за прошка, да прости на себе си и да подобри естествено дефицитите, които има. Едно духовно израстване, едно човешко израстване. Много е лесно да се обвиняват хората, които са допуснали грешка и са паднали в затвора. Много е лесно да плюиш, да обиждаш, без да знаеш същността на човек. За нас, по-конкретно за мен, е много важно човек да търси доброто, допирните точки, да иска по някакъв начин да коригира своите постъпки, да вярва в своя си Господ, за да може по някакъв начин да постигне резултати. А успешните резултати са не на хартия, а на практика. За мен моята родина България е най-толерантната държава в основа на етническата и религиозната подкрепа. Защо казвам това? Имайки предвид това, което сме живели, сме виждали, че българската държава винаги е била толерантна към своите етнически малцинства и давала възможност към всичките области на развитие за определената човешка личност. Същото нещо важи и за затвора. Тоест, когато искаш нещо да постигнеш и знаеш как да го постигнеш и сложиш правилните си цели, много лесно го реализираш. Давам ви пример. Имал съм възможност с моите колеги, така наречения ми кметски екип,
да направим един действащ параклис, да по някакъв начин той да бъде обрисуван с... да бъде ремонтиран, те да полагат безплатен труд, сменяйки покрове, така нататък. Винаги в екип с ръководство на затвора Белене, в частност началника на затвора старши комисар Павлин Камбуров. Защото едно е да предлагаш и да искаш да правиш нещо, едно е да го устояваш и да намериш правилния път, диалога и консенсуса, за да покажеш на ръководството на така институция, изправителния институт, в частност затвора Белене, те да повярват да има първо параклис, да бъде посещаван този параклис от православен свещеник, отец Трайчо, за който много му благодаря, и то много дълъг период, все пак аз 10 години изтърпях там наказание. И по време на всички християнски празници той да бъде част от нас и да ни радва. Примерно, аз съм етнически мюсюлманин, но съм български гражданин и като кмет на затвора и в лицето и на началника смятахме, че етническия баланс, балансьора, етническото разбиране ще доведе до създаването на по-добри хора, които да последват този път. И аз съм много благодарен, че хората ми повярваха, моите колеги, както и ръководство, не само защото направихме действащ параклис, а това се превърна в нужда, духовна храна. Хората, които отиват там, които разговарят там, посещават всичките литургии, по някакъв начин намират прошката, смирението, участват в беседите, които са там. В затвора Белене, освен че храма работеше, т.е. нашия параклис работеше, ние имаме ден за религиозна подкрепа, ден сряда, където от всички религии отиват там. И това ни правеше много щастливи, защото за всяка една религия си имаш хора, които отиват. И конкретно ще говоря за православните християни, те ставаха все повече и повече. Това мене ме радваше, защото когато виждаш усмивките по лицата на хората, и аз ставам щастлив. Вярата в Господ прави хората по-добри, но не само това. Вярата в Господ прави това да сам да си прощаваш, да може на теб да ти прощават и ти да се научиш да прощаваш. Защото всеки един човек допуска грешки. Всеки един човек може да обвинява в различни неща, които е правил в живота си, но трябва да знае, че има право на втори шанс. И за мен именно чрез религията, вярата в Господ, следователно моята религия, нали, в Аллах, ти намираш себе си. Много е важно, защото в този объркан живот, зад решетките, да намериш себе си, да се подготвиш навънка и така да излезеш. Между другото, християнските ценности и мюсюлманските ценности са еднакви, а те са да вяраш в себе си, да изградиш дом и стабилно семейство. Всичко друго се подрежда. Без тези ценности просто човек не живее. Той съществува, но не живее. Освен да поздравя всички наши брата православни християни с празника, за Великден да бъдат живи и здрави, аз искам да кажа нещо, което ми идва тук от сърцето. И това е следното. Нека всички български граждани, без значение тяхната религиозна принадлежност и етническа принадлежност, без значение дали живеят в България или в чужбина, да не забравят никога, че са българи, да обичат своята родина, да обичат своето знаме, да обичат своята земя и да вярат в доброто. Защото доброто ни прави такива, каквито сме, а за мен доброто е нещо, което ме кара да се усмихвам и да виждам повече усмихнати хора. Благодаря ви, че имах възможност да стана пред вашата камера. Всичко добро! Трите наши основни духовни институции – семейството, църквата и училището – имат специална мисия – да обединят усилията си и заедно да си съдействат за истинско духовно образование, за да могат да израснат децата в по-сигурна духовна среда. Радостно е, че все повече млади семейства със своите деца се обръщат към църквата и традициите, защото осъзнават духовната опора и подкрепа, която могат да получат чрез вярата. Много често сега ние сме родители и чрез децата навлизаме в храма. Когато правим беседи за децата, слушат и родителите в храма,
децата естествено обитават, защото те чувстват, че това е Божия дом, но това е и техния дом. Те се чувстват у дома, на сигурно място. И както на Цветница децата посрещнаха Христос с палмовите клонки, те го разпознаха, защото сърцата им са чисти. Така и всяка една неделна възкресна литургия, децата са първи пред храма, там пред светия алтар, нареждат се, за да се причастят, да вкусят Христос, Той да живее в тях и те да живеят в Него. И по този начин засвидетелстват и на нас тая чиста вяра, тая детска вяра. Защото Господ е казал, ако не се обърнете и не станете като децата, няма да наследите Царството Божие. А те са чисти, когато харесат нещо, до край го искат и до край го следват. Със сигурност Великден става още по-истински, когато наоколо тичат щастливо нашите деца, на които тепърва предстои да научат повече за празника, за неговия произход и традиции. Какво да разкажем на децата за Великден? А какво те на нас да разкажат, нека да видим сега. Христос воскрес! Воистина воскрес! Възкресението Христово прави ли хората по-добри? Някой. Знаеш ли какво е Великден? Великден е празник, който не е чак е празник, а е прекрасен празник. И се празнува, защото е хубав и добър. И счука хората с яйцата, за да види кой е най-силен. Какво хапват християните на Великден? Козунак, яйца и агнешко. Ти обичаш ли козунак? Много. На Великден козунак, ап на малкия юнак. Ех, че вкусен, ех, че пресен, състави и е онесен. Ех, че вкусен, ех, че пресен, състави и е онесен. Знаеш ли защо се боядисват яйцата? Да, защото една жена, ние хора са казали на една жена, че Господ е възкръснал, тя не е повярвала от нейните кокошки. Тя е казала, на Господ, ако наистина е разкръснал, той нека те яйчета настанат червени, като кръвта му. Във вашата къща как празнувате? Украсяваме маме си с баба козунака, тати прави агнешкото и се чукаме с яйцата, за да видим кой е много най-силния. Ами пожелавам им от все сърце да отворят сърцата си, за да почувстват тая пасхална възкресенска радост, възкресна радост, и от сърцата им да бъде прогонен всеки страх, защото Бог е казал на Него да възлагаме грижите си, страховете си, за да ни бъде леко и истински да може да вършим наистина добро. Така че да отворим сърцата си за Бога и за ближния най-вече, защото там се проверява нашата любов, когато проявим любов към ближния, и да отложим настрани страховете си и да споделим и трудностите си, но и най-вече радостта си. Символ на вечния живот. Този ден, освен познатите по цял свят наименувания Пасха и Възкресение, за българите носи името Великден. Защото няма нищо по-велико от вярата, че вечният живот побеждава смъртта и надеждата за спасение на душата в един по-справедлив свят. Слънцето, топлината, нежната зеленина, която след всяка зима покрива цялата природа с нов и по-красив живот, доказва именно това, че нищо не умира завинаги, а непрекъснато се обновява и развива за по-хубав живот. Инженер Здравка Славенова е родена в Пиринския край и живее от 30 години в Канада. През 1995 година основава българско училище в Ванкувър. Години наред е един от директорите на българо-канадското дружество в Британска Колумбия. Поетеса. Възкресението е най-светия християнски празник за мен, защото на
този ден всъщност Исус е умрял, за да ни спаси нас, за нашето спасение. На Коледа се е родил, което е прекрасно, но по-важното е това, че Той е умрял, за да може да спаси нас от нашите грехове и е възкръснал, се е върнал при баща си. Да, разбира се, че празнуваме този светъл празник, не може да не се празнува. В Канада празника се празнува в друг ден, много рядко съвпадат с нашия Великден, така че ние имаме два Великдена. Веднъж празнуваме канадския Великден, който съвпада с католическия, и отделно празнуваме и нашия, ортодоксалния Великден. Българите се събираме обикновено и правиме пикник някъде. Всеки носи яйца. Ние нямаме българска църква в Ванкувър, обаче има сръбски и руски ортодоксални църкви, в които който желая отива и запалва свещичка, помолва се, и в семействата празнуваме и двата празника. При всички случаи Възкресението ни дава много надежда в това, че ние всъщност всички сме грешници. Няма безгрешен човек. И с смъртта си Исус ни освобождава от този грях. Така че Той ни дава една надежда за новото. Даже според мен не случайно е сега на пролет, защото всичко се възражда, възкръсва и живота отново. Аз днеска се разхождах в Южния парк. Напъпили са дървчетата, цъфнали са, много е красиво и усещаш как живота се връща по същия начин. И Възкресението на Христос ни връща живота и свободата, и красотата в Него, и любовта, и така, и вярата най-вече. Знам, че за много хора може би е някаква формалност, боядисват яйца и не влагат голям смисъл, но когато човек вярва и вложи истинския смисъл в това Възкресение, определено би трябвало да го направи по-добър и по-спокоен и по-щастлив, защото знае, че каквото и да се е случвало, ние имаме Исус, който е умрял за нашите грехове, и оттам живота вече би трябвало да бъде по-спокоен и по-чист, и да ни пречиства и нас. Ами на това прекрасно предаване Пътеки и на всички зрители, които се събуждат в неделя сутрин или го гледат след това по интернет, защото вие имате абсолютно всички записи, което е прекрасно. Изпълнено е вашето предаване с много положителни емоции, с много хубави уроци за живота. Така че вярвам, че всички, които са ваши зрители, са също много светли хора. И на тях пожелавам да продължават да вярват в светлината, в доброто, да раздават добро и да правят света по-красив. На празника сетивата на всички се изпълват с радост, а грижите от ежедневието се размиват в предвкусването на духовното обновление чрез Възкресението. Всички православни християни сме подготвили домовете и душите си като за посрещането на най-скъпия гост, този, който ще внесе божествената светлина в душите на всички. След дълга нощ, след тежка зимна нощ, земята се пробужда. След дни на изкупление ще бъде възкресение, защото дочакахме велик ден. Защото дочакахме велик ден. Днес пътуваме до няколко манастира в България. Вижте на къде ни отвеждат тази великденска сутрин нашите пътеки. Пещерният манастир Свети Иван Пусти край Враца, тайната обител на Свети Иван Рилски. Разположеният на поляна върху отвесна скала манастир е един от най-малките в България, но е със забележителна история. Преданието сочи, че Свети Иван Рилски е бил отчелник именно тук, преди да се отправи към Рила. Малката манастирска църква е оградена от скали, в които има пещера, с карстов извор и старинни стенописи от 16 век.
Шияковският манастир, Свети Архангел Михаил, е в близост до град Костинброд. Не е известна точната година на основаването. Според преданията, той е възникнал в последните години на Второто българско царство по времето на цар Иван Шишман. През 1870 година игумен на Шияковският манастир става Геннадий Ихтимански, приятел на Васил Левски и участник в Първата българска легия. Апостолът на свободата основава в манастира революционен комитет през 1871 година. През 1929 година е построена сегашната манастирска църква. Казанлъшки манастир във ведение Богородично е в град Казанлък. Възникнал е през 60-те години на 19 век. По време на руско-турската освободителна война, турците го използват като склад за храна. След освобождението, манастирът се разраства и са изградени нови сгради. Манастирската църква е от 1866 година и е изографисана от трима възрожденски художници, сред които и известният Георги Данчов. През 1872 година в двора на манастира е построено девическо училище. Чуриловски манастир Свети Георги на около 30 км от Петрич и на 2 км от село Гела, по китните склонове на Огражденска планина. Смята се, че е изграден през 14 век. Църквата е изградена на мястото на античен храм. Църквата Свети Георги съхранява интересни стенописи с сцени като Страшния съд и Митарствата на душата. Сградата на църквата е обявена за паметник на културата от национално значение. Плаковски манастир Свети Пророк Илия е на около 18 км южно от Велико Търново и е основан през далечната 1280 година. Тук е организирана Велчова завера, а един от бившите игумени на манастира отец Сергей е бил сред водачите на въстанието. След заверата манастирът е разрушен за пореден път. В сегашния си вид е възстановен през 1845 година, когато е построена църквата Свети Илия с архитектура от атонски тип. Разбойшкият манастир във ведение Богородично е един от най-труднодостъпните манастири в България и е разположен от двете страни на река Нишава. Намира се на около 80 км северо-западно от София, в непосредствена близост до село Разбойще. Създаването му е вследствие на възникването на скалното учелничество в пределите на нашата страна. Пещерата, разположена наблизо, е служила първоначално за църква. С течение на времето се е наложило разширяване и се построява жилищна сграда, която е долепена до скалата. Един от оцелелите монаси след опожаряване решил да построи светата обител отново, но според преданията му се е присънила Божията майка, която му дала съвет да изгради църквата в скалите, на по-безопасно място. Той така и направил. Врачешки манастир, Свети 40 мъченици. Локацията на манастира е по-трудна за достигане, тъй като е разположен под връх Мургаш, в близост до Ботевград и село Врачеш. Светата обител е основана от цар Иван Асен II, след като побеждава Теодор Комнин в битката при Клокотница на 9 март 1230 година. Според една легенда, през 1890 година местен младеж пасял своето стадо под една круша, когато му се явила Света Богородица и му посочила мястото на манастирските руини, както и на лековитото еязмо. Момчето споделил видението си с местния свещеник, който организирал разкопки в района. Открити били основите на храма, кадилница, както и няколко икони. Така постепенно започнало възраждането на манастирския комплекс. В момента на Възкресението цялата Вселена се обновява за един нов живот с надеждата за Възкресението на всеки един човек, на всяка една човешка душа. Ни буди с писарен глас.
да срещнем светлия Божий син. Той е отново с нас. Да отключим всички тежки врати пред тази радостна власт и нека с прошка да ни дали. Той е отново с нас. Нека бликнат бистри дните ни като извор сред треви. Веднъж една жена, преминала през много тежки кризи в живота си, казала: «Трябва да разглеждаш нещата винаги от към техния край». Точно това означава Великден. Накрая животът побеждава смъртта, истината – лъжата, правдата – неправдата и любовта – омразата. Иначе всичко би било безсмислено. Време е да проверим кое е най-силното шарено яйце и да похапнем вкусни козунаци. Светъл, весел и щастлив Великден! Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, точно в Томина неделя, когато наш гост ще бъде доктор Емилова. С нея ще си говорим естествено за здравето и за личния избор да се отървем от болестите, докато е време. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.